През новата 2013 ще бъде разпространен календар с изображение на храм Свети Георги в Каварна. По повод новата година и с благословението на варненският и великопреславски митрополит Кирил е отпечатано джобно календарче, изобразяващо храм Свети Великомъченик Георги в град Каварна. За направата му е използвана картината на художника Марчел Ямелиев от Велико Търново. Календарът се разпространява безплатно. Църквата Свети Георги е най-старата запазена възрожденска сграда в града. Своеобразната архитектура и ценните икони определят като уникален паметник на културата. Според изсеченият каменен надпис над южната врата, храмът е бил построен през 1836 година. Свързан е с борбата на местното население за освобождение, но по време на Каварненското въстание през 1877 година е опожарен. В края на 19 век, при възстановяването на църквата, до северозападният ъгъл е пристроена камбанарийна кула, а по проложение на западната и част от южната страна е долепена широка нартика. По решение на местните власти, Свети Георги е обявен за покровител на Каварна, а 6 май става официален празник на града.